Средностатистическата жена има два проблема. Първо, няма какво да облече и второ, няма място в гардероба. Трябва да ви разбираш. Лекар ли сте? Не. Вие лекар ли сте? Да, кажете. О, много хубаво. Моля ви се, кажете ми венерическа болест с 7 букви, която да започва с Г. Я, да, и завършва на Я. О, велика мечко, моля те, помогни на мъжа на сестра ми. Какво му е? Прострелях го. Не е хубаво това, къси Джо, да простреляш мъжа на сестра си. Аз като го прострелях, той още не искаше да бъде мъж на сестра ми. Вчера ходих на тест за бременност. А трудни ли бяха въпросите? Джорджи, какво би Жужо? Я се строй всички от плаца! Новобранци, казах ви да се строите под формата на буквата Г. А вие сте се строили под формата на буквата на... Абе, няма такава буква! Бегом марш обратно! Кифлата си забрави! Кифлата! Хайде, миличко! Стига, пя, бе! Направо умрях от страх, ти казвам. Аз също нямаше да се кача в това такси, ама нямаше други. Само като видях шофьора и ми настръхна новата прическа за 80 лева. Страшен, страшен ти казвам, бе. Изглежда на човек, дето яде ме да заедно с пчеличките. Малия, значи докато ме возеше до вкъщи, аз на Драгалевци живея. Половин час не гъкна и Цеца Величко вижда дупка. Едва ми издържах. Значи стигаме вкъщи и аз какво да видя? Забравила съм си портфейла. Изтръпнах. Едва си отворих устата да му го кажа. Той не гъкна, слезе от колата. Отвори багажника. Извади едно одяло и го посла на тревата. И аз се видях в искрено и лично. Викам, господин, моля ви се, не дейте така. Три деца имам, а той... Ме гледа с един така рошев поглед и вика, ти, моето момиче, мога да имаш три деца, аз имам 30 заека. Скуби трябва и пълно отделки. Що смеете, бе? Аз съм страх от страх, бе. Колко трябва съм рано? Одяло и половина. Що смеете, бе? Колко? Това за
колко не разпътувала. Той създава своята актьорска самоличност. Майка му преживява поредния болезнен период. Джейн и Тед Търнър охладняват един... О, преди време на какви места сме ходили. Но сега вече никъде не ме водиш. Джейн усеща нуждата от независимост. Стига мрънкъде. Миналата година, като си счупи крака, нали те водих в Пирогов? Много багаж, бе. Малко си подредете. Аптечка да видя. Имам. Дайте да видя. Я отворете. Отворете. Аптечка. Отворете да видя. Кой е това, бе? Ти да не си робот. Ай, беги. Аре! Какво зяпа жена ви? Аз да зяпам жена ви? Ти? Не, няма такова нещо, аз дори не бих я погледнал. Какво? Искаш да кажеш, че е грозна, така ли? Какво искаш ма ти сега, бе? Жужо, ти забелязала ли си колко добре се облича напоследък Коко? И колко бързо? Рамис! Мрра! Мрра! Осте, я се погледнете, бе, нещастници! Къв си ти, бе, наплаши си тръгна, бе! Ей! Наложи шапките всички! Мрра! Значи, до 60 секунди всички пред спалното, напълно опрятен вид. Обувки, колани, всичко да блести. Ясно ли е? Към спалното. Бегом, марш! Абе, Иванов, ако извадиш езика, ще стане по-лесно. Извади езика, ще стане по-лесно. По самото живей! Значи 12 водоравно е река в България с 5 букви. Глума за качи села, ние се решаваме. Абе, я, е така се стои. Стой сега така. Стой да го напиша. Стой. Ома, химикала, ма! Чакай, бе! Стига да тиска, стой, химикала! Водно животно са щипки. А, рак. Хартията търпи всичко. Особено туалетната хартия. Ако планината идва при Мохамед, то това е свлачище. Добър ден, господин Кафалиев. Добър ден.
Ще може ли един автограф? Да. Химикал си имате ли? Да. Гинче, викай бърза помощ! Алло, бърза помощ ли е? А да ви помоля да дойдете на Узунжовска 57, че жена ми падна от една стълба. Не, тук лежи на паркета, ама не мърда. И кога падна? Де да знам кога падна, не съм си гледал часовника. Май беше някъде в 12-та минута, Петров като изпусна диспута. Не, моля ви се, аз също го гледам мача, искам да ви кажа, че още в началото оня съдия свири, главният съдия свири. Не, беше си го спънал откровенно. Нарочно го направи. Спанаха го и той се фърли като балерина, молите се. Иване, излез от студената вода, ти казах! Веднага! Мамо? Мамо? Виж новия ми бански. Браво, Майя. Браво. Аз на времето, ако имах такъв бански, сега щеш да си с 5-10 години по-голям. Иване! Остава, чакай! Ходи да пикае там! И му хапа една гърмяща змия. Баш тук! Спокойно. Спокойно ще поикам доктор. Хало, докторе! Приятелят ми го хапа една гърмяща змия. Кажете какво да правим? Трябва да си измучи отровата с уста от ухапаното място. Какво? Трябва от ухапаното място с уста хубаво да се изсмучи отровата. Няма ли друг начин? Не, съжалявам, няма. Добре. Кво каза? Няма надежда. Ще умреш. Европейския съюз ще се родиме. Няма вече кофи, няма букук. Защото Европейския съюз циганска работа, бе. То са циганти работи. Не вярваш ли? Все че те редеме, служай. Колко са според тебе държавите членки в Европейския съюз без България? 20, аз първо. А колко са звездите на Байрако? 12. Къде мислиш, че са другите 8? А? Някой ги е какво, че рухталки. Затова ти редим, че е циганска работа. Че то... Ако искаш да знаеш, даже председателя му от нашите, бе. Знаеш как се казва? Барозо се казва. Знаеш то Барозо, защото много... Бара, веш ли? Не, то да се виха всички... Ей така, като влеем в Европейския съюз и циганти ще са родина и баци. Защото, знаеш ли защо? Защото он се ни накара да се спреме АЕЦ Козлодуя. Защото като се спре Козлодуя, няма ток по жиците и всичко жице, що е какво? Като деца виха, като няма Козлодуя, от всичко жице ще остане само един гол. Не, ще се преквалифицираме всички.
Даже чичо ми, дето беше овчарин, след като гледа един филм Планината Бролбек, се преквалифицира на гей. Даже го виждам след най-много една година, че си тие така в Брюксел, ще си пи ракиката и ще замесва с брюкселско зеле, ще замесва, да? Ръчетката да ти кажа и тя така. Първо беше стриптизорка, ама сега я трудоустроиха. Нещо работи там по социалните заетостта временната. Не я знам какво точно, ма знам, че стяга куфарите. Смята да прави еврокариера. И ще направи и къща, че си купиме тогава. Че си купим. Казват, че модите ще ли да бъди са да са качили като дорела европейски. Няма такова нещо. Ще паднат даже цените. И ще си купиме къща, ще си купиме. Лично аз смятам да се занимавам с демографския проблем. Та, аз лично в моят план съм е свършил тая работа. Имам 8 деца, 3 женски чавета. Ама разбрах, че в Европа та имали проблеми. Било то в Франция, в Холандия. Няма ли такова? Ние са раждали деца. И за това ще отида и ще им помогна за раждането на децата. Да ги съюзавам и тях. Деца вика, като дойде Европата и ще се съюзиме и ще се веселиме, ще се обикаляме така по улиците на Европата, ще пеем одата на радостта, но не. Как му беше името, бе? Сещаш се, онова. Да се сещаш, мата. Ей, така ще се родиме, като дойде Европата и че ти пееме всичко с този цига ще се разцъфти, бате. Добър вечер! А не да се къснявате, от коя ви чака? Ще изтрим кебапчетата? Да, знаеш какъв лук купих? Воден лук купих. Сега ще го донеса с биричка, айде. Айде ще пим по една мастика. Да, влезте в хола. Айде, работи, работи. Даже от коя хипербанк ми сложих. Айде влизай ви. Гостите дойдоха с анегашите. Не ти, ама! От простора! Аз се заспавам. Как усиче? Как си бе? Век, свободна е, свободна е. Много топло днеска. Голяма жега. Е, хората голи боси тръгнали. Хапна, хапна. Една салатка хапна. Бях тук на пазара да погледна наш какви краставици са пуснали. Ей, такива. Ма е такива. Ей, такова нещо. Венке, ти първо характера му гледа. Чукаш на характер. После... Да. Случай ли е как всичи? Чичо Жоро, как е? А, добре са. За себе, а не ще се вадат. Дай сто да вземем. Мацо, глини на твоя дясно. Тук май явно много са напреднали с технологиите. Да знаеш, нищо не разбират на доктор да не ходиш. 10 години го учат този доктор лък и пак нищо не знаят. Да бе? Е, отидох, защото много ма боли. Кое? И отивам и му обяснявам кое ма боли. Някъде между 12 пръстника и митралната клапа. А те нищо не стат да слушат. Почнаха ми правят изследвания. Ма такива изследвания не направиха. 5 папки документации напълниха, по такива дупки ми бъркаха, дето не съм знал, че на тия места дупки имам. Накрая седнали двамата и спорят, без да ме слушат въобще. Единия вика, това е възпаление на тетраоретарния псевдоканал.
първия му викане, колега ми, е така, не съм съгласен. Това си е чиста проба. Синдром на Майхолдс курс, нетипична симптоматика. 5 часа спориха и пак не се разбраха. Какво стана? Нищо. Накрая фърлиха едно езитора и ми извадиха сливиците. Нищо не знаете, ей. А не ходите по доктори, защото... Английски, немски, френски и испански. Я ми кажи тогава добър ден на френски. Бонджорно. Това е на италиански. О, значи знам и италиански. Важното е, жената е интелигентна и хубава. Да? Нищо, че е богата. Сте с BTV. След малко ще се запознаете с Скайлър, впечатляваща блондинка, която странно защо е решила да работи в книжарница. Много смях и пикантни изненади ви очакват в първи епизод на сериала «Блондинка в книжарницата». Останете с нас!